Кажи ми още един път как се чувстваш за мене. Катъбите и сирап. Тази есен ще бъде лято. Защото всички ще отидат На почивка! правилно чу. Само аз. И ти. И всички останали, които са пропуснали. На здраве, колега! Здраве, Иване! Остана, Коля, оправи ли колата? И само, Иване. Има някакъв проблем с спирачките и не мога да разбера откъде идва, бе. Кирилка, тук имаше безостация, защо ли спрямо? Само, майко! Не работят спирачките му! Що не става? Кой ще кажеш да учим на аквапарк? Давай да правим тикток, да гледат, да знаят. Той! Този без кащи! Кирилка, мисля, че знам как мога да направим пари. Как му? Пак замириса на война. Ще го фъркам! Ма чакай, аз нищо не съм направил! А да не му направи тиктока! Защо, ма? Защото лятото свърши! Почивката отново в кината от 10 октомври.